Как да направя бърза поръчка? Натиснете бутон "Купи", за да добавите в количката си продукта, който желаете да закупите. Натиснете бутон "Виж количката", ако желаете да пристъпите към поръчка. За експресно завършване на поръчката без регистрация, натиснете бутон "Бърза поръчка". С бърза поръчка може да закупите едновременно до 3 продукта, а общата им сума трябва да е над 10 лева. Във всички други случаи направете стандартна поръчка след вход в акаунта си, т.е. като регистриран клиент. Попълнете формуляра с необходимите данни: телефонен номер, име и фамилия и валиден ваш имейл. Поставете отметка, че сте съгласни с общите условия, за да продължите към финализиране на поръчката. Натиснете бутон "Финализирай бърза поръчка". На последната стъпка ще получите входящ номер за успешно приета бърза поръчка, след което очаквайте обаждане от наша страна. Споделете мнението си за пазаруването в сайта или дайте препоръка в полето за обратна връзка. Благодарим за всеки вас искрен отзив. След обаждане и потвърждение от наш служител, ще получите СМС с всички необходими данни за поръчката си на посочения от вас телефонен номер.